Археоновини. Знаете ли, че Гьобекли Тепе в Турция вече не е самотно чудо? Археолозите откриха мрежа от над 12 преисторически светилища, наречени Таш Тепелер – каменните хълмове. В този регион на Южна Турция, край град Шанлаурфа, преди 12 000 години, хората издигат огромни каменни стели, много преди да се зароди земеделието и първите градове да бъдат построени от хората. Най-известният обект от мрежата светилища е Гьобекли Тепе и е наричан най-старият храм на света и бе открит още през 90-те години на миналия век. Постепенно в продължение на 30 години археолозите откриха още 12 основни обекта, като 7 от тях вече се разкопават и се очаква да хвърлят нова светлина върху важен, но до този момент слабо познат период от историята на човечеството. Сред обектите в Таш Тепелер са Карахан Тепе, Харбецуван Тепе, Гюрчу Тепе, Курт Тепе, Ташли Тепе, Сефер Тепе, Аянауър, Югун Бурч, Саубурч, Чакмак Тепе и Янимъхале. Смята се, че тази мрежа от светилища може да представлява първият пример за устойчиво заселване и социална организация на човечеството. Преди около 12 000 години в районите около светилищата започва да се наблюдава възникването на домове, които се превръщат в последствие в истински села. На тези места човечеството експериментира с организирането на труд, специализиране и взаимодействие в определени дейности. Най-забележителните структури в светилищата са Т-образните мегалити, както и триизмерните скулптури на хора, животни и мистериозни символи. Тези находки променят историята. Те показват, че цивилизацията и духовният живот започват много по-рано, отколкото сме си представяли. На обекта Саубурч съвсем наскоро бяха разкрити уникални релефи, хора и животни в ритуална сцена на възраст 11 000 години. Двата панела изобразяват мъже в взаимодействие с опасни животни. Едната сцена показва мъж, който прикрива слабините си, докато два леопарда се приближават от двете страни. Втората сцена изобразява клекнал мъж, държащ дрънкалка или змия, който се изправя срещу бик. Зъбите на леопардите и рогата на бика са силно подчертани, за да се акцентира на опасността в сцените. Смята се, че релефите са красили важна обществена постройка, което подчертава, че фигурите, изобразени в сцените, са били значими за общността, може би исторически персонажи или митични фигури, ключови за традициите на хората тогава. Сградата, където са открити, все още не е напълно разкопана и е напълно възможно да бъдат намерени още сцени от този древен разказ. Археоновини.